Здравейте! По БНТ2 започва предаването Знание.бг от студиото в Пловдив. Ето темите днес. 9 пловдивски училища могат да получат 33 милиона лева по националния план за възстановяване устойчивост още тази година. Данните на Центъра за безопасен интернет показват двойно увеличение на сигналите за онлайн престъпления срещу деца за 2022 година. Ученици от 11 и 12 клас направиха възстановка на съдебен наказателен процес. Поводът – 25-годишнината на апелативен съд Пловдив. Студент на годината в област здравеопазване е Здравко Иванов, който следва в Медицинския университет в Пловдив. Историята на православен храм Свети Георги в Пловдив, наричан храмът на националното достоинство. В рубриката «Как да четем» представяме магахански блусове и балади от Юли Шумарев. Девет пловдивски училища могат да получат 33 милиона лева по националния план за възстановяване и устойчивост още тази година. Подкрепата е възможна за част от учебните заведения да ремонтират сградите си. Репортаж на Нели Ангелова и Стояна Танасов. Преминаването към едносменен режим на обучение отдавна е национален приоритет. В това училище в Пловдив обаче не достигат 4 класни стаи, за да учат едновременно всички 836 деца. А за Натали и Стилиан, които посещават уроци, втората смяна се оказва и неудобна. Свира на китара и това би ми препоръчало да се развивам в свободното си време. Веднага като остана, трябва да се приготвим за училище, съответно по-късно се прибирам. Аз ако се прибирам, нали, в 2:30-3, ще имам много повече време да свира до, да кажем, 5-6, мога да свира по 3-4 часа, отколкото да се прибирам в 7:30-8 някой път. Става вече късно, изморен съм и имам много по-малко време. Проектът на гимназията предвижда проблемът да се реши с нова пристройка към сградата. Наложителен е и основен ремонт на голяма част от материалната база и да се осигури достъпна среда за деца в неравностойно положение. Фасадата не е в много добро състояние, знаем го, няма как да го скрием този проблем. Основни ремонти не са правени в последните десетилетия в сградата. Ремонтите, които са извършвани, са частични и най-належащи. Ако средствата бъдат отпуснати, ще бъдат изградени и соларни инсталации на покрива на училището, а също и нова вентилация. Одобрените учебни заведения ще станат ясни най-късно през юни. За децата в интернет пространството и тяхната сигурност там ще разговаряме в следващите минути с Емануил Георгиев от Центъра за безопасен интернет. Здравейте! Здравейте и на вас и на вас. Какво показват данните за миналата година? Безопасна ли е онлайн средата за децата или става все по-опасна? Данните показват, че сега все още имаме много случаи, даже в случаите да се увеличават. Но тук може би трябва малко да поясна за зрителите. Ние реално поддържаме две линии. Едната е гореща линия за незаконно и вредно съдържание и поведение. Да. Което достъпва чрез онлайн формуляр на SafeNet.bg сайта, чрез който се подават сигнали. Имаме и консултативна линия, на която хората могат да се свържат директно с консултант. Това може да стане и през чат модул на същия сайт, може да стане и на телефон 124-123. Това, защото има различни типа статистика на двете линии. Гореща линия има за 2022 година говорим, близо 23 730 сигнал, което е рекордно. Всъщност, рекордна бройка е, от кого пристигат повече сигналите? От деца, които са пострадали или от техните родители? Кой ви търси повече? Имаме двата типа сигнали, имаме даже от учители по-малко, но най-много са от самите деца и от родители също. Само довършвам на консултативната линия имаме по-малко бройки. Най-накрая вече говорим, когато се свързва директно, там са 325. И на гореща ли е най-голям брой сигнали, свързани с материали, съдържащи сексуална експлоатация на деца,
така наречената детска порнография. И това е спецификата на линията. Там предимно такива сигнали се получават. Там са, те са 23 590. Доста голяма, огромната част сигналите там, а докато на консултативната линия, която казах, там най-голям брой сигнали е свързан с случай на онлайн тормоз. Обикновено между връзници и то. Тоест нещо, което обикновено не е незаконно, но може да има. Но не е приятно. Къде в онлайн средата най-често се случва тормоза? Ами много често се случва в социалните мрежи, в които децата ползват. Нали, понякога това е в тези приложения за чат разговор, където по-трудно да се наблюдават странични хора, но много често това се случва, включително и публично. Фейсбук страници, групи, Инстаграм напоследък започва да много сериозно да става предпочитана платформа от децата. Господин Георгиев, какво ви прави впечатление? Подготвени ли са децата, родителите, образователната система да реагират при такива рискове, при тормоз в онлайн средата? Това са три различни въпроса, реално в един. Децата, съжаление, не са много да реагират това, което ние виждаме в нашите обучения. Те имат много често така, бих казал, добри технически умения. Това е нещо, което възрастните забелязват. Но нямат житейски опит, нямат някакъв смисъл достатъчно развити социални умения също за да. Може би нямат така наречената дигитално-медийна грамотност. Да, в някаква доста голяма степен реално, те нямат дигитално-медийна грамотност. Кой трябва да ги научи? Господин Георгиев, кой трябва да ги научи на тази дигитално-медийна грамотност? Това е важният въпрос, да. Понеже питахте и за родителите за образователна система също. Сега, разбира се, родителите имат своята роля. Това е несъмнено. Проблема е, че и голяма част от родителите, за съжаление, срещат затруднения точно в сферата на дигитално-медийната грамотност. И какво правим тогава, когато и родителите нямат дигитално-медийна грамотност? Тогава съветваме родителите да търсят начини да попълнят тези празнини и да станат по-осведомени, да се информират за тези неща. Нали, ние сме една от организациите, които работи много и с родители. Предлагаме такова информиране. Има и други, така че нали, нашата молба и съвет е да търсят проактивно такива форми, защото те също... Може би като последен съвет, децата, ако изпаднат в такава ситуация, да не крият от родителите по най-бързия начин да потърсят тяхното съдействие, те пък да потърсят съдействие от вас. Благодаря ви още веднъж и успех на вашата инициатива. Продължаваме нататък с предаването. Тричленен съдебен състав осъди на 6 години лишаване от свобода. Младеж рецидивист ограбил студентка посред бял ден в центъра на Пловдив. Криминалният сюжет е действителен, но всички участници в съдебния процес са ученици от Пловдивското училище Свети Константин Кирил Философ. Възстановката бе по повод 25-та годишнина на апелативния съд в Пловдив. БНТ е медиен партньор на събитието. Репортаж на Русица Колева и Стоян Станчев. Прокурорът има ли въпроси? Нямам въпроси. Повереникът има ли въпроси? Да. Колко време продължи борбата и дърпането на чантата? Около 2-3 минути. Защитата има ли въпроси? Да. В какво положение бяхте един спрямо друг, когато лицето започна да ви дърпа чантата? Мъжът така ме дръпна за дръжките на чантата, че се удари в парапета. Така изглежда един действителен съдебен процес по дело за грабеж на чанта с 235 лева в нея. В този обаче участниците са ученици от 11 и 12 клас. В продължение на 3 месеца те са се готвили за възстановката и под ръководството на магистрати от апелативен съд Пловдив са разучавали законовите възможности, съдебните етапи и ролята на страните, свидетелите и експертите. Така Деси, която бе адвокат на подсъдимия, вече е взела решение да следва право. Имах план да стана адвокат, но след процеса още повече се насочих към тази професия. Трудно ли беше да защитаваш престъпник? Всеки си има гледна точка. За някой един е престъпник, за други не е престъпник. Прокурорът ученик бе подходил със стратегия към пледоарията си. Вие поискахте присъда 10 години. Дадоха 6. Доволен ли сте? Да, нормално е.
когато искаме повече и накрая дават по-малко и така получаваме реално това, което сме искали. Докато съдът обмисляше присъдата, съдебните охранители показаха на учениците как се конвоират опасни престъпници. Представено бе и съдебното снаряжение – автомат Калашников, пушки с гумени патрони, електропреносен пистолет. Работи с 50 000 волта напрежение. Абсолютно безопасно за лицето, върху което се използва. Това моят цикъл – 5 секунди. Може да се използва и без патрон, с допир. Много ме впечатлиха оръжията, белезниците и също самата екипировка, с която разполагат. Учениците, които наблюдаваха процеса, споделиха, че са се почувствали като в криминален филм. Сериал свързан с престъпления. Човек никога не трябва да се страхува да си търси правата. Без значение дали се чувства засрамен, дали го е страх. Ако мислиш, че казваш истината и знаеш, че казваш истината, трябва да си потърсиш правата. Възстановката на този процес мисля, че даде много, много неща на децата. Като започнем от кариерната ориентация, това са ученици от 11 и 12 клас, които им предстои кандидатстване, като преминем през това да осмислиш, да прецениш една ситуация, самата логика на действието, като преминем към запознаването с закона, с правилата, с съдебната зала, с силата на съда изобщо и разбира се в най-голяма степен наистина морала. Какво е? От коя страна трябва да застанеш? Смятам, че инициативата е полезна и като превенция на противобществените прояви, която така или иначе е част от нашата работа и в училище. Надграждане на знанията по гражданско образование и възможности за професионално ориентиране в сферата на правото са другите цели, които си поставят магистратите от Пловдивския апелативен съд, организирали възстановката. Националният приз студент на годината в категория здраве за 2022 година получи Здравко Иванов. Той е студент, пети курс медицина в Медицинския университет в Пловдив и днес е наш гост. Здравейте! Здравейте! За успеха. Благодаря много! Защо решихте въобще да се насочите към медицината? Не е една от най-лесните неща. Ами, във връзка с решението ми да следвам медицина, нямам кой знае колко заинтригуваща история да споделя. Решението си дойде естествено в хода на обучението ми в гимназията. По метода на изключването просто си избрах биологията и химията като най-интересни за мен области на науката. Най-интересни? Най-интересни, да. В цялото ми обучение в езиковата гимназия, която съм учил, те са били така фаворити. Също семейното обкръжение, факт, че нали, около мен... Как ще да попитам, вие сте от лекарска фамилия, това да, оказа да, ли някакво влияние? Имаш ли някакъв натиск от тях? Оказа влияние, разбира се, не по формата на натиск, никога не са ме притискали това да следвам медицина. По-скоро с това, че около мен постоянно са използвали медицински термини, говорил се на по-така научен език и това е събудило интереса в мен, може би под не или друга форма, да се насоча на по-късен етап към тази професия. До мен пък много отблизо сте разбрали, че това не е лесна професия, изисква се бълдаване, лишаване от личен живот. Това не беше някакъв спиратка. Може би в тази връзка отново семейното обкръжение съм видял положителен пример за това как човек може да живее да има семейство нормално при толкова тежка професия. Това единствено само ме е мотивирало да виждам пред себе си как един лекар може да има съвсем здраво семейство и здрави връзки с околните. А би ли било спирачка за вас това, че виждате по новините понякога доста агресивни реакции, негативни има спрямо лекари? Това не би ли притеснява, че може ви да се сблъскате с подобно нещо? Лично мен не ме притеснява, защото смятам, че имам така социалните и чисто интелектуални способности да умея да парирам подобни така нападки под една или друга форма, вербална или не. И смятам, че тези кадри, които виждаме на насилие и така нататък, въпреки, че виждаме пациентите нападат лекари, процесът е двустранен. Тоест винаги има две виновни страни, които участват в това. И лекарите трябва да занимават с това да тушират агресията в пациентите си.
Въпросът е дали лекарите имат тези умения. Питам ви, защото знаете, че за много професии се казва, че днес много повече са изискванията, много повече умения. Лекарската професия така ли? Трябва ли допълнителни умения, освен медицината и знания, да има един лекар, за да бъде добър професионалист? Да, да, разбира се. Аз съм абсолютно на позиция, че лекаря не трябва да разбира единствено само от медицина, ами трябва да има и изцяло обща култура, освен общо медицинската, която му се преподава в университета. И в това отношение, нали, най-важни социалните умения, защото все пак работи с хора всеки ден, налага се да ги успокоява, да им обяснява какво ще се случва с тях. И мисля, че сте изкарал точно такъв курс социални умения и предприемачество. Да. Какво ли беше полезно това? Какво предприемачество в медицината? Ами, това беше един проект на нашето ръководство, съвместен с други университети в България. Проект Омния, ние сме го представили тук. Да, проект Омния, точно така. Той беше изключително полезен именно с това да обогати нашата обща култура и да ни предостави някои основни пунктове в областта на предприемачеството, понеже това не се преподава в университета. Примерно как да се отвори частна практика, един лекар, за фармацевти съответно имаш как да се отвори аптека, някои основи на икономиката, на бизнеса. Да, също компонент на този курс Омния беше и обучение в областта на социалните умения. Бяха различни въркшопи, като лидерство, звучи интересно, да, развитие на меки умения. Да, беше доста интересно. И... били сте на стажове във Франция, в клиники във Франция. Да. Какво ви впечатли там, като млад бъдеш лекар? Това, което ме впечатли на първо място в Франция, значи аз там имах късмета да попадна в болница, където бях един от малкото стажанти и нямаше такова струфване, каквото има в повечето университетски болници тук. И съответно вниманието, което ми се отделяше, там беше нали, наистина голямо. Те занимаваха всеки ден с мен, показаха ми какви нови пациенти има, нещо интересно по тях. Също вкарахме на операции, понеже карах стаж и в ортопедична клиника. В абсолютно всички операции за деня можех да влезам, когато си поискам, да асистирам съответно. Понеже карах освен в ортопедия вътрешен стаж в клиника по кардиология, там ми даваха да работя с ехограф, нали, да гледам сърца, да преглеждам пациенти, нали, да слушам на визитации какво се говори и това беше изключително полезно от към чисто практически умения да добия, които по-късно неминуемо ще ми е потреба да впрактиката. По-различно ли е там? В отношението лекар, пациент, например? Да, това е една друга разлика, която открих. Аз по никакъв начин не искам да поставям всички клиники тук в България под общ знаменател, но да, обобщението генерално, да, се избягва. Това, което ми направи впечатление там, беше, че наистина се отделя повече внимание на пациента като цяло, не като една болест, която има нужда да се излекува, ами чисто така наречения биопсихосоциален подход в медицината, при който се обръща внимание на пациента в цялата му същност, не само като болен. И наистина времето, което се отделя там на пациент да се прегледа, да се разпита, да му се обясни какво ще случи с него, е относително по-голямо, отколкото съм видял тук. Също на ден се минаваше поне 4-5 пъти на визитация през пациента, да се види как е, нещо да се оплаче, дали всичко върви наред. Изглежда доста впечатлен от Франция. Да. В България или в чужбина ще работите? Ами, това е един въпрос, който още няма окончателен отговор. Да, това зависи от много неща. Първо, нали, трябва да реша с какво искам да занимавам, след като завърша, какво ще специализирам. След това, зависимост от условията, които са тук, дали ще намеря в тази специалност, която съм си избрал, отпуснато място тук в България или в чужбина. И да, това е сложен въпрос, който все още нямам отговор. Добре, аз ви благодаря, пожелавам успех, ще станете добър лекар. Благодаря ви още веднъж. Благодаря много. Този четвъртък колегите от предаването 10 000 крачки ще ни заведат до храм Свети Георги в Пловдив, наричан още храма на националното достоинство. Църквата е свързана с борбите за национално самосъзнание, а жителите на квартала с старинното име Мараша са сред най-ревностните защитници на идеята за независимост.
Днешните 10 000 крачки ще ни заведат до храм Свети Георги в Пловдив, наричан още храмът на националното достоинство. Историята му е прелюбопитна. От мащабната дарителска кампания по изграждането му, през злощастния инцидент на разрушаването му, до първите национални чествания на Деня на Ботев и първите празнични камбани на Съединението. Храм Свети Георги е дълбоко свързан с борбите за национално самосъзнание и самостоятелна българска църква, които са се водили активно в Пловдив. През 19 век жителите на този квартал с старинното име Мараша са сред най-ревностните защитници на идеята за независимост. Мараша наистина е едно борческо гнездо и още по времето на създаване на революционни комитети от Васил Левски, освен главния градски революционен комитет, нещо уникално, няма друг случай. Има и квартален революционен комитет с членове от самия квартал Мараша. През 1846 година жителите на тази населена главно с българи махала подемат мащабна кампания за набиране на средства за изграждане на представителен български храм. И това става с голямата помощ на един от най-видните представители на Чалъковия род, Стоян Чалъков, който закупува едно обширно място тук, дава средства не само за изграждане на храма, и за създаване на килийно българско училище. Храмът е осветен през 1848 година. Към него отваря врати българско училище с пръв учител дякон Иларион Хилендарски. Така църквата и школото се превръщат в един от важните градски центрове за българска просвета. Как точно е изглеждал първият храм, ние не знаем с подробности, защото той не оцелява. Само 30 години след неговото издигане, злощастен инцидент го разрушава. В началото на януари 1878 година, в дните на последните боеве за освобождението на Пловдив, случайен снаряд от руско оръдие пада върху емблематичната църква. По време на действа на освободителната армия на вечерието на 4 януари, освобождението на града, един зареен, залутан снаряд пада точно върху средния кораб, разрушава непоправимо свода. Взето е решение увреденият храм да бъде съборен, за да бъде издигнат нов, още по-голям и по-представителен. Обявена е нова, вече национална кампания за набиране на средства. Дарения пристигат от всякъде. Проектът за новия храм е възложен на младия чешки архитект и инженер Йосиф Шнитер, разказва неговата правнучка професор Мария Шнитер. Той успява да го направи в много кратък срок, за само няколко месеца, и през май месец на 1881 изготвения проект вече е представен за обсъждане, приет, и месец след това е положен и първия камък на новия храм. В България Йосиф Шнитер пристига с руската армия като доброволец и след края на войната се заселва в Пловдив, където строи поредица от емблематични сгради, а в църковната архитектура оформя собствен стил. Храмовото строителство е особено важно за него. Докато се обучава в Москва, той приема православието, а кръстниците му са действащия таен съветник Сухотин и графиня Сологуб. Предаването 10 000 крачки от Пловдив гледайте този четвъртък от 17.40 по БНТ2. А сега в рубриката Как да четем гостува професор Ина Пелева. Здравейте! Здравейте! Магахански блусове и балади. Точно директно така. Директно пратка ли е към журналиста Магахан? Не съвсем, макар че и за него става дума в тази книга. Тя е много пловдивска. И разказва за едно детство с точен адрес Магахан 10, възтръмна уличка, започваща от Стария град, стигаща до Хаджи Хасан Махала. С къщата на дядо, баба, с ритуалите по палянето на печка рано сутрин, с двора, дърветата, местата за криене,
тавана с съкровища, бараката с инструменти, където за малкия човек е изключително интересно, с котката Цона, котарака Фрунзе, с хвърчила, динени, фенери, Соная Филия с гореща лютеница, която може да утеши почти всяка детска скръб. С плаване по Марица в лодка-самоделка, която разбира се потъва. По някакъв начин е разказ за всички потънали гемии на детството. От друга страна е много ведра, много светла книга. Так, ще да бъдем, много така, звучи като носталгична книга. Да, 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 носталгична книга е. И точно покрай това може би е редно да отбележим за един определен литературен вкус. Вероятно ще изглежда, че твърде често тук се споменават, използват се думи като сърце, душа, сълзи. Е, няма лошо в това. Но да, не можем да сме непрекъснато на коня в доспехите. То детството е свързано с това. С шлема за бралото и копието в ръка. От време на време трябва да се разопаковаме от своята суровост, от своята сериозност, от своята намръщеност. От време на време трябва да умеем да сме сантиментални, да сме носталгични. Това също е цвят в палитрата на човешкото. Казахте цвят на палитрата, все пак да кажем, че автора на книгата е художник. По някакъв начин личи. И той, разбира се, споменава и за това, защото има, освен много памет за детството и кадри от сегашното, на пишещия човек, на Юли Шумарев. Има го и това знание, че всичко тече, всичко се променя, че дума на детството много често го няма от някоя година. Този номер 10 го няма, доколкото има нещо друго на този дом. Точно, точно. И само през разказването можем да се доберем до тия светове. Отгоре на това, това е един много личен свят, но в края на краищата всеки би могъл да се засели там, понеже всеки има нещо, към което има нужда да се завръща. Чудесна книга, която ще ни разчувства, и това е много хубаво. Добре, аз ви благодаря. Изключително любопитно и интересно цветно предложение. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.